Продължаваме да се свързваме с българи, които живеят по света на някои от най-горещите места в този момент. Преди маничко говорихме с Дариана в Милано, разбрахме каква е ситуацията. Сега отиваме в Мадрид, където от първо лице ще разберем от един българин там, Ангел Солаков, какво се случва в Испания. Ангеле, здравей! Здравейте от Мадрид. Кажи ми каква е ситуацията в Испания тази сутрин, последните новини, които си чул, какво можеш да ни кажеш? Последните новини са, че постоянно се качват заразените и мъртвите, така че 28760 в момента заразените в Испания и 1720 мъртви. 10 000 от тях са само в Мадрид. 10 000, значи, не те разбрах? Моля, 10 000 от тях са само в Мадрид. Мадрид, който наистина свети ярко в червено, но разбрах, че много хора са се изнесли в момента, в който са обявили изолацията от Мадрид и са тръгнали към различни краища на Испания. Да, да, но това също е една голяма грешка, защото разнесе вируса извън Мадрид. Това също е една голяма грешка, която направиха. Не можаха много рано да карат мерките за да контролират изходите и входовете на Мадрид, за да могат, да спрат разнасянето на заразата от Мадрид. Да. Най-голямата грешка беше, че допуснаха този голям митинг на 8 март на 120 000 митинг в Мадрид, оттам тръгна всичко може би. И закъсняха с мерките в Мадрид. Закъсняха с мерките, за това продължава ли вечер тази революция по балконите? На много места аплодират медиците, при вас излизат стенджери, тигани, вдигат шум като знак на протест за късните мерки, взети от правителството. Имаше ли го и снощи? Да, има го. Всяка вечер го има в 8 часа. Всяка вечер го правят хората. Аплодисменти за медицина, за медиците и за полицаите, които са на първа линия. И това е, че хората в къщи затворени ще имат много нужда после от психолози, защото някои хора не издържат на затворено пространство. Да. Има хора, които просто ще психиатрат. Казваш аплодисменти за... Да, трябва, разбира се. Казваш аплодисменти за медиците и полицаите. Преди маничко говорихме с Италия, там освен полицаи по улиците има и военни. В Мадрид как е? Военните на улицата ли са? Да, и тук също има военни. Контролират най-големите магистрали и помагат на полицията, защото полицията не може да се справи навсякъде. Въпреки всичко, че има такива драстични мерки, има хора, които си позволяват да ги нарушават или мислят за това, че излагат на опасност своите близки, роднини и познати. Как ги нарушават и има ли глоби за тях? Да, има глоби. 600 евро, мисля, че беше глобата. Ако се засечат на улицата, без да имаш оправдателна причина да се движиш. Ако се връщаш от магазина, трябва да покажеш касовата бележка, че си пазарувал точно днес и покупките. Или в автобуса, ако спрат автобуса да го проверят полицаите, трябва да имаш хостификанти или документ, някаква декларация, с която да отиваш на работа. Тия мерки са драстични вече, за да могат да ги принудят хората, да вземат някаква отговорност, да имат някаква самодисциплина. Но твоето работно място, Ангеле, в блог, в който живеят хора от различни националности, как се справяте? Познават ли се в хода, в блока хората? Близки ли са, както едно време беше в България? Контактуват ли и сега? Изолирали ли са се или... Не. Да, в блока, един 15-етажен блок, живеят много националности, но помагат си и се уважават. Живеят като едно за друго семейство. Но тук в този блок, в който аз живея, съм портиер, повечето хора са възрастни. Дори вчера имаме една лоша новина. Една наша съседка почина на 94 години. Преди една седмица я вземаха в болницата. Дори аз също имам контакти с нея, но използвам и ръкавици, и маска.
въпреки всичко не се знае дали и аз не съм прихванал този вирус. Да. Но... У нас, когато се случи такова нещо, някой да се установи чрез коронавирус, веднага се проверяват всичките му контакти и се изолират. В Испания случва ли се това или не? Никой не ви е търсил, никой не е търсил кой е контактувал с тази жена? До момента не. Аз в момента контактувам само с президента на комунидата и го информирам, защото той не е в града и той ми дава инструкции, ми праща по интернет, по WhatsApp или Viber и от тук нататък сложил съм такива съобщения по асансьорите, да се влиза само по един, да, да няма контакти между хората и се чистят всички дръжки на асансьори, на врати с дезинфектанти, лития, да. Или белина, да, за да може да се... Защото влизат много хора, влизат и всеки може да донесе вируса. Ти казваш, че има доста възрастни хора и аз знам, че ти самия помагаш на много от тях. Интересна система сте измислили в блока, когато някой има нужда от нещо. Разкажи за това. Слагат ти бележка на вратата. Не, обаждат се по телефона и после по асансьора ми пращат парите и бележка какво да им купа. И когато на пазару пак качвам се пред вратата звъна и ги оставам на вратата закачени. Така че да няма контакт между мен и тях. И за сега се справя, но хората са оплашени. Вече имат сили, страх има. След като разбраха, че имам починал в блока, малко се притесниха. Виж, сега, до някъде е добре да сме оплашени, защото хората понякога си мислим, че сме недосегаеми и на нас не може да ни се случи нещо, а всъщност на всеки от нас би могло да се случи. Не е добре да има паника, но лек страх и внимание в това, което правим и съобразяване трябва да има психически обаче. Говори ли се за това? Говорят ли по новините как да се справят хората с тази изолация психически? Нещо казва ли се и вие по някакъв начин с възрастните хора, говорите ли си за тези неща? В България днес пуснаха един телефон, на който могат да се обаждат възрастни хора, самотни хора и да получават съвети от специалисти. Да, има такъв телефон и също така млади хора от блока им се обаждат и имат нужда да говорят, да споделят нещо, просто да не са сами. Защото е много трудно възрастни хора, които са затворени между четири стени и са далечи от техните родини, няма кой да им помогне. Тук има, организират се по социалните мрежи и такива млади хора им помагат по целия тук квартал, но също така е малко опасно, защото пък сега се възползват от това и кръците, и хората, които могат да правят измами. Да. Обаждат се и казват, че може да дойдем да дезинфицираме, ние сме от тези класи фирма. Но хората не трябва да имат доверие на никой, ако не го познават. И затова контактуват повечето с мен. Значи тези измами, които и при нас вървят, се случват и в Испания. Навсякъде, да. И тук същите неща. Дори само... тук са много по-интелигентни. Да, само ми кажи, наистина ли частни хотели отварят вратите си, защото болниците са пълни? Да, частни хотели отварят вратите си и също така днес се гледах по новините, че почват да оборудват и спортни зали, защото се очаква след една-две седмици в специално в Испания да дойде пика на болестта. Пика вече ще е след една-две седмици. Това се очаква. Ох, ангеле, да пожелаем да не е така и да не се чака пика, да се чака снижаване на бройката на заболелите и да си отива този вирус. Благодаря ти, стискам ти палци да се справяте в входа и да няма повече никой заразен. Благодаря ти, Ангеле. Благодаря и на вас. Всичко добро и пазете се. И ти. Това, което казаха за Италия, в още по-голяма степен важи за Испания, защото в Испания хората излизат и отиват по заведенията всяка вечер, след 8 часа целият град е буквално на улицата. И това си е в техния менталитет, независимо от възрастта. Отиват да изпият по питие, да се видят с други, това е абсолютно в техния менталитет, в цяла Испания. Така че това наистина е нещо, което е...
страшно добре да си представим. Аз си мисля и другото, и като от вчера доста така яростен дебат, разпален дебат, тече у нас по повод това до каква степен армията би трябвало да се включи, за да помага в ситуацията. Е, аз мисля, че в това няма нищо лошо. Това не е ограничаване на правата. Какво е виждаме и в Испания, и в Италия. И в Италия военните помагат в тази ситуация. Да. Между другото, извинявам се, че връщам малко, но на дамата в Италия, която спомена за процентно болните и възрастовите граници. Да. Защото тук в България много често чувам и виждам така изказвания и в социалните мрежи и навсякъде, че този грип е опасен само за по-възрастните хора. Направих се труда да погледна нашата статистика тази сутрин и се оказва, че най-много заболели от коронавируса между 40 и 50 години. Така че нека не се успокояваме, че най-много възрастните се разболяват от това, да сме отговорни и към себе си, и към по-възрастните. Те не са го казали това, че те са казали, че при възрастните е по-голям, фатално, да, по-голям риск от фатален изход. Ами аз това, което чета по социалните мрежи, е друго. Младите така се успокояват общо. Взето ще мине, нали? Ще го прекараме и така нататък. Да, много леко и не го усещат. Да. Това не значи, че не разнасят заразата. Значи, че и самите те не се разболяват. Но като заговорихме за военни и за служители на реда, аз поздравявам всички служители на реда и у нас, защото вчера също така видях и много клипчета на полицаи, които обикалят по парковете, за да прибират хората. И това са хората, които са на фронта, както се казва, на първа линия, както и медиците. И сега ще ви покажа едни такива в Майорка, които също обикалят улиците, за да държат хората затворени по домовете, но същевременно се опитват и да повдигнат тяхното настроение. Сега, разбира се... Разбира се, този полицай има късмета да има музикални възможности и по този начин да забавлява хората. Е, много са им готини. Така ли? Ако полицаите им пеят така, как ли им пеят певците? Това е въпроса. Всички знаем как пеят певците. Да, да. За съжаление, Пласидо Доминго също. Пласидо Доминго е с коронавирус, колегата на Юли. Да, за съжаление. Пласидо Доминго, да. И той е на 79 години. Та поздравяваме си нашите полицаи, и с вас ме знаем, че и на вас не ви е лесно и вие имате семейства, така че... Тук ще паси до Доминго, май сутринта гледах Иво, може да ми помогне тук. Един легендарен треньор, мисля, че на Реал Мадрид, ако не се лъжа. А, да, треньор и собственик. Който... Бив собственик, да. Който всъщност починал от коронавирус. Добре, но тъй като ние се стараем да...